запис. Ще започна с мисълта на Маркъс Бъкингам. Истинска трагедия в живота не е това, че всеки от нас не притежава достатъчно качества, а в това, че не можем да използваме тези, които притежаваме. Приведено на малко по така, говорим език, бихме могли да кажем, че в тази мисъл се твърди следното. Ние имаме някакви качества и трагедията на повечето хора е не, че нямат много качества, не, че нямат страшно много качества и таланти, но трагедията, че дори тези, които имат, те не успяват и не умеят да ги използват. Тоест, винаги, когато говорим за качества на личността, ние ще препоръчваме всеки един от нас да открие своите силни страни и да се опита да ги развие и усили. Ескимосите от Туле, Гренландия, изправени пред пушките на своите поробители, това се случва по време на Първата световна война, и поробителите са датчаните. Те казват: не ни убивайте, ние сме живи, съвсем живи. Поколението Y, вашето поколение, не е влак беглец. Той е в алма матер. Като всеки човек, всеки представител на поколение Y е подвластен на третия основен подтик на ергономиката. Да знае, да научава. Поколение Y очаква и иска да бъде учен, защото всеки иска да успява, да стане умен, богат и достоен човек. Поколение Y не е загубено поколение. Да учим поколение Y. Най-напред да научим, трябва да се научим как. Фактически това беше едно стъпление към вас като млади хора и в целият аспект, на който влагаме като преподаватели към нещата, които правим, и съответно нещата, които ви преподаваме, информация, която ви даваме, е насочена единствено към това вие да успеете. Вие сте поколение Y и не сте загубено поколение. Не сте лоши, нито като група млади на възраст от 20 до 25 години, нито като индивидуалности. Но всеки един от вас, в крайна сметка, в живота му ще бъде това, което той сам си направи. Пропорция и пропорциониране. Идеалът за хармония в архитектурата, изкуството, науката, техниката и дизайна. Визията за изящност в архитектурата, изкуството, дизайна, пресъздаване на нови и усъвършенствани творчески решения, продукти, обекти и системи е непроходен идеал на естетиката, осъществен с нейния уникален креативно-инновационен инструмент – пропорцията, пропорционирането, за обвързване и съподчиняване на визуални, функционално-структурни характеристики и качества на хармоничен творчески продукт, решен с един единствен пропорционален строй на размери, площи и обеми. Фактически пропорционирането е умението ни да използваме размерите, когато работим. Можем да използваме линейни размери, площи и обеми. Съотнасянето на линейни размери, площи и обеми и трите едно към друго, съответно използвайки някакъв ред от числа или използвайки някаква философия за геометрично пропорциониране, бихме могли да кажем, че познавайки тази философия за пропорцията и за пропорционирането, всеки един от нас би могъл да създаде някаква хармония и естетика в своите продукти. По никакъв начин обаче не ни гарантира използването на този инструмент самоцелно и цяло само него, че ние ще успеем да направим и много красиви, и много популярни продукти, предмети и така нататък, като част от нещата, които ще правим в дизайна. Фрагменти от историята. Доказано е, че са намерени хармонични предмети много отдавна, дори още от древния Рим, древния Египет, преминем през Гърция и Рим, към които творби и в момента нямаме какво да добавим, тъй като се оказват изградени върху непреходния фундамент на хармонията, хармоничните триъгълници или нейното златно сечение или златната пропорция. 1.618. Ако в науката, в математиката има
някакви константи. Примерно, говорим за числото π, 3,14, говорим за числото е 2,71. Има и множество други числа, то златната пропорция или златното сечение също е едно такова число и това е числото 1,618. Какво представлява самата златна пропорция, ще ви изясня в тази лекция. На слайда, който презентирам пред вас, имате два триъгълника и говорим за свещен египетски триъгълник с страни 3 към 4 към 5, като съответно и разположението му в Хеопсовата пирамида. Говорим, че стените му, които изграждат самата пирамида, са с размер 5, вертикалата е с размер 4, а половината от хоризонталата е 3 единици. Съответно, имаме съотношение, което може да бъде променено и в ето тази посока, като достигаме до някакви наслагвания на триъгълници. Т.е. един хармоничен триъгълник, ако ви се наложи да ползвате площи, в които има триъгълници, е със съотношение 3 към 4 към 5. Това е само така изясняване на ситуацията. След това се въвеждат няколко съответно предпочитални триъгълници в дневния древния Египет. Триъгълник със страна 1 към 2 към корен квадратен от 5. Хармоничен триъгълник с отношение на страните 1 към 1,618, като това е единица към числото φ, което е златната пропорция. И хармоничен триъгълник с отношение на страните 1 към корен квадратен от φ, което е фактически 1 към 272. И всички тези триъгълници се оказват свързани по някакъв начин с златната пропорция 1,618. Тоест, те съдържат в себе си самото златно сечение. Това е изключително геометрично интерпретиране на идеала за хармония на линейните размери, геометричните построения и структурия до развитие, обогатена от бащата на геометрията Евклид. Останал в историята на научното познание на древните гърци, фигура 3 и 4. Фактически в фигура 3 имаме един диагонал, един триъгълник на Евклид с страни, които са съответно T1,618, T върху 1 или T на минус първа степен, което е фактически 1 върху 1,618 или се получава числото 0,618 и диагоналът е корен квадратен от 3. Съответно може да видим графично изображение на различни хармонични пропорции на триъгълника на Евклид, който е вложен в някакви правоъгълници. Съответно имаме съотношения на тези правоъгълници. Съответно малкият към голямият се оказва естетически свързан. Съответно този светлият към тези големият към малкият светъл и големият към малкият тъмен. Съответно, диагоналите им могат да бъдат перпендикулярни, могат да бъдат успоредни. По-късно в тази лекция ще коментираме геометричното пропорциониране и неговите методики за пропорциониране. И в тази връзка ще можем да кажем, че всички тези методи, при които имаме някаква успоредност или перпендикулярност на диагоналите, ако разглеждаме правоъгълници, е необходимо да направим някакво членение на повърхност или обем, бихме могли да прилагаме тези съотношения, които имаме ето тук в това изображение. Съответно, говорим за приложението на тези съотношения през възраждането, строителството на повечето готически сгради или в готическата архитектура, говорим за златна тухла, при която имаме съотношение. Ако страната DC е с размер единица, то страната AD е единица върху T, като T е 1,618 или може да говорим и за φ. Съответно,
имаме размерите и се оказва, че с тези тухли, изграждайки сграда, изграждайки катедрала, църква и така нататък, получаваме доста хармонична структура на самата сграда, като оформяме и прозорци, и врати, и тяхното разположение в самата сграда. Тоест, за сега коментираме само числото 1,618, за което казваме, че това е златната пропорция или златното сечение. Друг пример за интересно съотношение, това са числата на Фибоначи. В 1202 италиански математик Фибоначи дефинира математическа задача, при решаването на която се получава редица от числа и тя получава неговото име. Това са числата 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144. Като редицата на Фибоначи притежава следните специфични качества. Което е число с пореден номер по-голям от, да кажем, 1, се получава от сумиране на предходните две. Тоест, с изключение на ето това число 1, то 1 и 1 дава 2. 1 и 2 дават 3, 2 и 3 дават 5, 3 и 5 дават 8, 5 и 8 дават 13 и така нататък. Като ако погледнем кое е числата, ако това е на размер на верига, то размерът 55 ще бъде сума от 21 и 34. Тоест, използвайки тези числа, ние постигаме някаква хармония. Като втората характеристика на числата, на редицата на Фибоначи, че всяко число с пореден номер по-голям или равен на 3 позволява с помощта на елементарни аритметични действия да бъде получена следните стойности. Съответно, ако вземем числото n(i-1), отнесено към ni, то тогава се получава приблизително резултат 0,618. Съответно, ако направим обратното изчисление, числото ni делено на числото ni-1, т.е. ако в единия случай разделим 34 на 55, ще получим 0,618, а ако разделим числото 55 на 34, ще получим 1,618, което е линейното златно сечение или златната пропорция. То, ако направим решение за един триъгълник, което имаме 1,618 на квадрат плюс 0,618 на квадрат, се получава 2,618, което се нарича числото на Фибоначи. В 1912 Фел Амран, Египет, при разкопки е разкрита работилница на владетел Тутмес и скулптурен портрет на древноегипетската царица Нефертити, считана като символ на красотата на женското лице. Еталонен за красотата на човешкото, образци за хармонично телосложение, са заложени в великите творби на гръцките скулптори Фидит, Поликтет, Мирон, Паракстел. Те всички са използвали принципа на златната пропорция 1,618. Този идеал се оказа непреходен и си прокарва път във времето, откривайки многобройни превъплащения. Особено силно е изразен той като тенденция в творчеството на Леонардо да Винчи и Дюрер, обогатена с патологичната симетрия, толкова характерна за растително-животинския свят, но и за строежа на човешкото тяло. Оказва се, че ако вземете елементи от човешкото тяло и ги съотнесете един към друг, примерно вземете пръста на ръката си и се отнесете първият елемент към целия пръст или към там, където се сгъва в кокълчета, където се сгъват, защото има едно положение, имаме възможност да сгъним пръста си на 90 градуса, в предходния случай на по-малко, то това, тези съотношения в доста случаи са близки до 1,618. Също се отнася за отношението на главата към торса и съответно към целия ръст. Тогава може да сте забелязали, че се случва в когато гледате хора в далечината, без да виждате тяхното лице, а само виждайки тяхното тяло, и това говорим за млади хора, които нямат пълнота в себе си, то когато виждате такъв човек в далечината, в един момент усещате, че този човек изглежда ще го кажа в кавички красив, но нека да е правилната дума да е естетичен. Тоест,
Има хора, които пропорциите 1.618 изцяло важат за тях, както тези древногръцки скулптори, които изброих, тъй като те са използвали изключително точно пропорцията и са успели да постигнат изключително красиви фигури чрез своите скулптури. Тоест, когато погледнете техните скулптури, си казвате колко съвършено изглеждат тези хора. Това е защото при тях пропорцията за съотношение на различните части на тялото отговарят на златното сечение или на единния пропорционален ред. Това означава, че красивите или естетичните хора, когато ги погледнем в далечината, не можем да преценим дали изглеждат красиви в лице, бихме могли да открием такива хора и около себе си. И понякога ние виждаме естетичните и хармонични хора и ги разпознаваме подсъзнателно. А ако си направим експеримент и направим някакво замерване, ще се окаже, че наистина тези хора са много близки до 1.618 като съотношение на размерите на тяхните части на тялото. Началата на естетиката на хармоничното като фундаментална идея на човешкото познание, развиване още от древногръцките учени, покоряват съвременните изследователи, изразили признанието си с метафората, че до всяка врата на съвременната наука стои поне по един древен грък. Към основните изисквания за порядък и хармония, Аристотел отнася порядъка, симетрията и ограничеността в размерите. Порядъкът изисква точно определени съотношения между размерите на отделните части помежду им с цялото, а резултатите са съвършени, когато не може нито да се отнеме, нито да се добави нещо, тъй като съвършенството се унищожава както от излишъка, така и от недостатъка или липсата. Ако погледнем два правоъгълника, при които е приложено златното сечение, тук коментираме, че това се отнася за фотографията, правоъгълник със страни в съотношение 1:618. Самият правоъгълник е хармоничен. Ако правоъгълникът с това съотношение бъде разделен на 9 еднакви части, то се оказва, че този правоъгълник изглежда естетичен и хармоничен. Същото се отнася и за този правоъгълник, където съотношението е, мрежата е разделена на 0.618 към 0.32 към 0.618 и съответно в височина по същия начин. Отново виждаме някаква естетика и хармония. Сега няма да изпускаме момента да кажем, че имаме и симетрия, която се е получила следствие на използване на тези елементи, но тези мрежи могат да бъдат използвани не само по-късно, ще видите, че могат да бъдат използвани в уеб дизайна, при правенето на книги и така нататък. Фактически самото членение на по-големи фигури с точно определени размери довежда до хармоничност на по-малките елементи, било тези, които са еднакви, защото знаете, че еднаквостта и симетрията води до хармоничност, също се отнася и при това членение. Така че мрежа тип златно сечение със съотношение 0.618 към 0.382, това са числа, които получихме при изчисляването от редица на Фибоначи. И тук да погледнем един правоъгълник, при който можем да направим различни типове членения. Нека да си представим, че това е правоъгълник с съотношение, тук е показано 0.618-0.382, съответно с широко приложение в фотографията, живописта и композицията. Или 1:1.618. Тогава, нека да си представим, че това са помощни линии, които имаме ето тук. Това го взимаме от предходния правоъгълник, при който съотношението на по-големия към по-малкия правоъгълник е именно в ето това съотношение. Съответно, получаваме ето тук характерни точки. Тогава, ако вземем един диагонал, който може да бъде нисходящ или възходящ, в случая няма значение, и приложим към него да преминат ето тези перпендикулярни линии, то оказва се, че диагонала и перпендикуляра към него тръгнал от другия ъгъл, се получава точно съвпадение в тази точка и в ето тази точка. Същото се случва и ето тук.
когато имаме вътрешните елементи, ако прекараме към него успорена линия, която преминава към ето тази точка, тези члененията, които получаваме в тези фигури, се оказват хармонични. Също така, бихме могли да направим членени, като от диагонала към него прекараме ето тези две линии. Сега, аз ви говоря за някаква хармония, получена чрез прилагане на и на симетрия, защото в случая имаме диагонала, а тези два елемента един към друг са симетрични. Но ето тук имаме липса на такава симетрия, изключвайки вертикалната ос, която имаме. Тоест, можем да правим такива членения, като идеята е следната. Прекарваме диагонала, към диагонала от другия, срещу положение прекарваме някакъв, примерно използваме перпендикулярно. Тогава получаваме характерна точка. Тоест, тези точки са следствие на някакво геометрично или аритметично изчисление. И виждаме какво съвпадение се получава при използване на именно на тази перпендикулярност. И стигаме до някакво членение, което изглежда малко по разнообразно, но вече не е толкова симетрично, изключвайки двете вертикални линии. Малко по-късно ще ви покажа един пример за членение, защото в момента сигурно се задавате въпроса: добре, какво означава да членим нещо? Даже може би правилният подход е да ви покажа пример за такова членение. Така че аз за момент ще се върна при вас, за да си споделя екрана. И ще отворя един пример. Примера ще го познаят тези от вас, които са от които живеят в град Русе, а тези от вас, които са извън нашия град, ще успеят да разпознаят за какво става дума. Само за момент да си... Да, ето ги картинките. Първия пример е ето този. Това е една сграда, която в момента има... Ако правихме някаква реклама и трябваше да направим ето този вход, който е твърде голям, виждате какви повърхности се получават в тази зона. То тогава бихме могли да приложим членение, което да премине през различни точки в този правоъгълник, спазвайки някакви правила. В случая, ако правихме табелата, щяхме да поставим ето този знак, но вижте каква е в действителност ситуацията. Направили се членени, като тук в случая членението те са използвали някакви ефекти, имат използвали се, тръгвали са от диагоналите, ето в горната и в долната. Съответно са използвали симетрия и са използвали ето тези два, този първо фокус и ето този, които са симетрични. А тези елементи са получени чрез някаква друга схема, но в крайна сметка ето го реалистичното членение, при което тази голяма площ вече звучи по съвсем друг начин от това, което звучеше в начало, преди да поставим самия знак. И още пример за членение, като лично аз не открих как е станало членението, не открих някаква логика. Явно хората, които са правили тази стена, това е на една църква, която се намира в град Русе на улица Мария Луиза, близо до завод Арда. Това е една от страничните стени. Имаме прозорци, които са маркирани в членението. И съответно самото членение е използвано, за да се създаде някакво улекотяване на стената и съответно да се предаде характера на тази стена. Ето тук имаме друго членение, при което са използвани хоризонтални линии. Като размерът на тези хоризонтални линии аз не ги замерих, но когато те се повтарят, в крайна сметка водят до някаква хармония. Има ги от двете страни на това членение. Така че има множество примери, когато се налага и на дизайнери, и на архитекти да членят. И сега ще приключа споделението и ще се върна в самата презентация. Така.
Продължавам нататък. Така че методите за членение, които аз ще ви покажа и фактически ще изискаме от вас в вашата курсова работа, ще бъдат свързани именно с правилното членение на един такъв правоъгълник, който ще имаме като задание. Схема за балансирано фигурално членение на произволен правоъгълник с помощта на геометрични похвати за хармонично деление. Отново имаме прекарване на един диагонал, да го наречем вертикален. След това прекарваме два перпендикуляра към този диагонал, тръгвайки от другия връх на другия срещуположния диагонал. Получаваме характерни точки, които характерни точки можем да използваме, за да изчертаем един правоъгълник. И казваме, че външният правоъгълник, съотнесен към малкия правоъгълник, де-факто се е получил хармоничен, защото сме използвали правилен подход. Съответно, бихме могли да направим и някои други елементи. Примерно, в средата, където имаме нашия елемент, бихме могли да прекараме една успорена линия на ето тази. Т.е. тази точка е характерна и може да поясним коя е тази точка. Това е средната точка от пресичането на диагоналите. Съответно, бихме могли да пуснем една хоризонтална навън, която съответно да доведем до ето тази точка и след това да начертаем още един правоъгълник и се оказва, че тези три правоъгълника, които имаме на тези две изображения, са взаимно, те са пропорционални и са хармонични и изглеждат добре. Много често това ще се налага, когато правим примерно правим избор за как да разделим една книга. Част от вас сигурно са се занимавали в някои от ситуации да създават текст, да отпечатват върху хартия. Било то в рамките, да кажем, на две страници, А4 или на повече, може да си правили някаква собствена книга. То тогава всички от тези полета, които са извън текста, ако погледнем ето този правоъгълник тук, червения, можем да кажем, че и този червения могат да бъдат зоните, в които се разполага текста, като съответно в ето тези зони говорим, че това са полетата, непечатаемите полета, които се оставят в книгите. Ако погледнете, отворите каквато и да е книга, ще забележите, че има такива полета, които могат да бъдат използвани за поставяне на някакви допълнителни елементи. Номерирането се намира в тези зони. Съответно, ако говорим за някакво допълнително членение, може да се използват диагонали за получаване на тези характерни точки, за да можем да получим точния размер на ето тези фигури. Или визуално, след време, когато се научите да работите подсъзнателно с тези методи, ще забележите как успявате да направите изключителни хармонични страници, които още като отворите книгата, изглеждат добре, защото има случаи, в които примерно автора или човека, който прави графичния дизайн на дадена книга или списание, не е спазил правилата за хармонията и в един момент отваряте книгата и виждате от всякъде едни малки полета. Още визуално става трудна за четене тази книга. Усещате, че нещо не е наред. Не може да разберете дали е свързано с съдържанието или с визуалното изобразяване. Така че тук са създадени няколко методики за направа на такива мрежи, защото ако издавате един вестник или издавате едно списание, много често ще ви се налага да имате текстове, да имате изображения. Когато знаете и имате правила за използване на ето такива мрежи, вие ще първия път, когато правите някакво списание, може да използвате самата методика, за да направите членение на отделните полета. А след това подсъзнателно с времето вие ще изградите в себе си методика и визуално ще разпознавате и ще може да правите тези разположения на изображенията. Защото ако отворите един вестник или едно списание, много често веднага разбирате дали това списание или този вестник е направено от професионалисти или е направено на принципа слагаме каквото ни хрумне, където ни хрумне и да изглежда по начин, по който на нас ни се струва, че атрактивен, но в крайна сметка се оказва, че има такива правила,
които правила трябва да бъдат спазвани постоянно, за да изглеждат всичко това, което правим, да изглежда естетично и хармонично. Така че това са графично оформление на страници за книги, за списания, за вестници и така нататък по Марк Болтън. Като тук има описание на самите изображения, кое е как е правено, ако проявявате интерес. За сега ние няма да навлизаме толкова надълбоко. Да дадем няколко примера. Фигура 10 е свързана с епохата на Възраждането и Златното сечение, което се използва в архитектурата, скулптурата и така нататък. Това е символа G, който е серифен и е показано как са получени буквите. На по-късен етап в обучението си вие ще имате графичен дизайн и в графичен дизайн ще започнат да ви говорят именно за тези неща. Оказва се, че символите, които се използват в шрифтовите, които ние използваме в компютрите, не говоря за писането на ръка, тези от тях, които са спазвани правилата за тяхното правилно изписване, съответно начина по който се изписва, каква е четката, дали са блокове, дали са серифни, дали имат ето тези елементи, които са тук, как са получени тези елементи, можем да говорим, че златното сечение, пропорцията, също го имаме като елемент при създаването на хармонични шрифтове, защото може да създадете какъвто и да е шрифт, да го направите без да спазвате каквито и да правила. В крайна сметка обаче ще се окаже, че шрифта, който сте създали, не е хармоничен. Тук имаме синтез на някаква търговска марка, построена чрез модулна мрежа. Съответно, знак на Олимпийските игри в Мюнхен, който е свързан с спортове, може да бъде отнесен към няколко спорта. Мисля, че това е свързано с плуване. Тук може би трябва да се завърти на 90 градуса. Но е използвана някаква мрежа и на базата на тази мрежа са поставени всички елементи и тяхното съотношение към самата мрежа и посоката, в която се развиват, са спазени и по този начин сме получили хармонични елементи, хармонични знаци, било то търговска марка или символ за някакъв от спортовете, които се играят. Да кажем няколко думи за Ле Корбюзие. Ле Корбюзие е известен френски архитект, създател на доста сериозна школа по архитектура. Негови са две системи, едната е известна като Modular, втората е известна като Modular 2. Съответно, всичко е свързано с човешкия ръст, разположение на приела, че човек е с височина 183 см, съответно при повдигане на ръката е 228 см и други елементи от човешкото тяло, които той е открил, като тези елементи, съответно тези размери, са били използвани при създаване на някакви съотношения на, може да бъде на разположение на стаи, съответно някакви стени и така нататък и така нататък, като всичко е ставало в правоъгълни съсечения 3 към 4 и предложена от автора с цел демонстриране възможности за проектиране с самия модулор и създаване на хармонични фигури. Съответно, можем да говорим за при печатните и при уебсайтовете. Съответно, имаме някакви съотношения, място за разположение на логото, разположение на някаква заглавна част, основна информация, навигация, менюта и така нататък. Ще забележите, че и в интернет също има сайтове, които в момента, в който ги отворим и започват да ни изглеждат красиви, а има други, които са направени, имат себе си много хубави изображения, съответно използват хубави цветове и шрифтове, но в един момент усещаме, че тези сайтове не са толкова естетични и хармонични и по някакъв начин чувстваме неудобство при тяхното наблюдаване. Така че още едно приложение на хармонията. Друг вид за хармонично членение по Майкъл Спенс за членение на формата А4. Той препоръчва, че форматът може да се раздели на 4 еднакви полета. Съответно, може да бъде разделен и ето по този начин, чрез използване на 0618, 0382, получаване на ето тези фигури. Съответно,
вкарване на допълнителни елементи. Ето тук е написано 1,416, доколкото разчит... 1,414 като число. И съответно цялото членение на този лист А4 може да бъде по-едро членение, съответно по-грубо членение и съответно подходящото за, в нашия случай, членение на тази страница А4, за да можем да разположим в различните елементи, различните правоъгълници, които се получават, било то чрез обединяване на няколко съседни, да поставим някакво изображение, то тогава, поставяйки изображението в тези правоъгълници, спазвайки някакви съотношения между различните елементи, бихте могли да постигнете доста сериозна хармония на това, което пропорционирането. Всеобщ закон за, закон за пропорционалността на Адолф Цайзинг. Немският изследовател Адолф Цайзинг преоткрива златното сечение след измерване на около 200 човешки тела и статистически обработва резултати. В публикувания му труд естетически изследвания е дефинирано установление от автор закон за пропорционалността. Делението на цялото на неравни части е пропорционално, когато отклонението на частите на цялото помежду им е също, както и отношението им към цялото, т.е. отношението, което дава златното сечение. През 1894 Цайзинг обобщава, че от всички пропорции именно златното сечение дава най-добър художествен ефект и доставя най-голямо удоволствие при възприятие. Именно в златното сечение ключът за разбиране на цялата морфология на човешкото тяло, на изкуството, архитектурата, дори и музиката. Това, което коментирах малко по-рано, когато говорихме за и цитирах онези гръцки скулптори, Леонардо да Винчи, Дюрер и така нататък, всички тези ще ги нарека артисти, художници, дизайнери са създали нещата да изглеждат толкова хармонични и естетични, освен тяхното умение да изобразяват. Една психологическа задача на Густав Фехнер. Той се е опитал да обоснове какви са отношенията между възприятията на различни хора и ако погледнете ето тази картинка, тук имаме няколко правоъгълника като фигури, съответно с различни съотношения, 1 към 1, 5 към 8, 4 към 5, 3 към 4, 20 към 29, 2 към 3, 21 към 34 и така нататък до достигане до съотношение 2 към 5. Като питайки хората да посочат кои елементи или кои правоъгълници им се струват естетични и красиви. Много често хората са избирали 21 към 34, т.е. ето този правоъгълник, чието съотношение или ако разделим 34 на 21, ще получим стойност много близка до златния правоъгълник. Като през 1958 година опитите на Фехнер са повторени от английски учени и 35% от изпитаните или анкетираните по-точно са посочили веднага златния правоъгълник. Съседните му правоъгълници 2 трети и 13-23 са били предпочетени съответно от 20 и от 19% от участниците. Всички останали правоъгълници са получили общо не повече от 10%. Тоест, повечето хора са приели, че ето тези правоъгълници са естетични. С доцент Дойчинов сме правили такъв експеримент с колеги, които са в първи курс и колеги, които са в по-горен курс. В интерес на истината, колегите, които са в първи курс, наистина успяват да се ориентират към ето тази зона, но колегите, които вече са в по-горен курс и знаят за пропорционирането, знаят за тези съотношения, не знам с цел саботиране или с някаква своя вътрешна нагласа, избират и доста от другите фигури като хармонични, които те наричат. Оказва се обаче, че има и още един тънък момент, когато се разглеждат фигурите, особено когато ги гледаме изобразени на хартия. Оказва се, че ето тази фигура, ако не пишеш, че тук е едно към едно, някой от вас би останал с впечатлението, че тази фигура е малка по-висока. Оказва се, че човешкото око приема вертикалните размери малко по-сериозно, т.е. усилва ги човешкото око спрямо хоризонталните и тогава, ако искате да направите оптически
верен правоъгълни съотношение едно към едно, не като размери, а като визуализация, то вертикалната страна трябва да бъде малко по-малка. За сега няма да казвам числото, тъй като не е толкова важно в нашия случай, но трябва да знаете, че ако искате да създадете усещането за квадрат, когато правите някаква равнинна фигура и ще я разполагате на някаква стена, както в случая върху екрана, то по-високата, т.е. вертикалната стена трябва да бъде по-малка, с няколко процента, от 2 до 3% по-малка от хоризонталната. Различни видове числа, които са основани или се базират на линейното златно сечение. Защо е било необходимо да се въведат допълнителни числа, а не се е използвало само линейното златно сечение? На малко по-късен етап ще ви направя демонстрация, но се оказва, че когато използвате само линейното златно сечение, а не някои от неговите производни, резултатите, които получавате като размер, са твърде малко на брой. Защото по един начин се развива една пропорция с линейното златно сечение, по съвсем друг начин се развива златния върв и по съвсем трети, по-подробен, примерно, втори ред от предпочитани числа, което имаме 1,059. Тъй като вие имате задача, аз ще ви препоръчам един ред, който е с стойност 1,122. Това е така наречения трети ред от предпочитани числа в техниката. Фактически всички тези числа, които имаме от 1,028 до 1,618 и преминавайки по-нагоре, защото при едно изследване, което направихме с професор Лоя, стигнахме до 150 числа, които могат да бъдат използвани, и всички те са свързани с златното сечение, като най-голяма връзка между тези числа 1,618 има с златния върв и съответно числото, което говорим за само 1,272, това е равнинното златно сечение. Така че ако държите да сте прецизни и да работите основно с числа, които да получите размери, то препоръката ми е да не избирате число по-голямо от 1,272, като аз лично препоръчам 1,122, тъй като дава по-голям брой числа. А по-големия брой числа води до това, че имаме по-голям избор, защото редът от предпочитани числа, които получаваме, които може да се развият примерно от числото, да кажем, 10 мм до 1000 мм, всички тези числа между тях ще бъдат по-голям брой, но ние задължително да използваме абсолютно всички числа, които ни се предлагат. Шарл Ренар, той е военен инженер, през 1877 година е натоварен с усъвършенстването на вързани към земята балони за наблюдаване на противниковите позиции. Той установява, че в този момент се използват 425 вида кабели за акустиране на балоните. Сами разбирате, че 425 разновидности кабели за различни балони водят до логистичен кошмар и на него му се налага да направи редуциране. След решаване на проблема, Ренар ограничава броят им до 17 по размера, които удовлетворят първоначалните потребности за различни височини или дължини на тези кабели, към които се привързват балони. За целта Шарл Ренар предлага система от пропорционални числа за използване в метрична система, като разбива интервала от 1 до 10, съответно в 5, в 10, 20 или 40 стъпки. За целта се формират геометрични прогреси с първи член единица и показател респективно пропорция. Тоест едно към нещо. Имаме и други пропорции, които може да коментираме. Това са аритметични прогреси с присъщата им метрика, геометрични прогреси с присъщата им ритмика, редове на базата на пропорционални числа, мрежи, правилни, полуправилни и неправилни, респективно ad-hoc, методи, принципи и техники за системно пропорциониране от типа на Модулор на Ле Корбюзие, ергономични принципи и схеми, изградени въз основа на антропометрични
метрични характеристики и стандарти. Тук само ще обърна внимание, вие имате такова обучение, свързано с ергономията. Ергономията е фактически връзката между човека и предметите, които създаваме. Това може да бъде някаква чаша, може да бъде някаква ютия, може да бъде някакъв по-сложен, примерно да може да бъде пералня, може да бъде някаква печка, може да бъде автомобил, може да бъде самолет. Когато се правят предмети, които ще се използват от хората, много често ергономията е разбираме като наука, която определя връзката между размерите и човешкото тяло, т.е. човек, когато общува с даден предмет, взаимодейства, той трябва да първо да може да наблюдава предмета, който използва, да има безопасност, т.е. безопасността също е част от ергономията. Съответно имаме неща свързани с видимостта, която разполагаме, и съответно зоните, в които можем да работим и да използваме. Така че ергономичните принципи също са свързани или са част от пропорцията и пропорционирането, като там връзката е основно с мащабите. А мащабите ги казваме в следващата седма точка, принципи на визуално мащабиране, респективно с отчитане на оптическия, относителния и човешкия мащаб. Естетически схеми за членение. От тази гледна точка особен интерес представлява анализа на идеите и принципите, вложени в известни съвременни техники за системно пропорциониране с помощта на числови подходи от типа на модулор и други. Системата модулор на Ле Корбюзие. Като архитект Ле Корбюзие се е водил от обективно вярната преценка за функционално-естетически промени на цялата архитектурна и предметна среда, в която човек живее, работи, твори и произвежда. Той създава система модулор, разработена в два концептуални варианта, модулор 1 и модулор 2, и съчетава основни членения от размерната скала на човешкото тяло с принципите на модулни разчети с помощта на пропорцията златно сечение. В основата на модулор 1 е бил заложен размера на човек висок 175 см, което се оказвало обаче неподходящо за свързване на предпочитани числа от метричната система с системата на фунтове и инчове. За да избегне това разминаване, Ле Корбюзие предлага втора версия на модулор 2, в чиито основи е заложен ръста на човек висок 1,829 м, или 1829 мм, т.е. 6 фута, което фактически връзката между метричната и инчовата система е много близка, а имайте предвид, че Ле Корбюзие е творил основно 50-те години на миналия век, и тогава все още разделението между метрична и инчова система е било доста силно. В момента, ако посетите, да кажем, дори Великобритания, Америка със сигурност, доста от нещата, които се предлагат в тези страни, са в инчовата система. И ето тук системата на модулор, свързана с системата модулор на Корбюзие, съответно свързана с човешкия ръст, съответно размери, които синя и червена зона, като на червения ред лежи ръста на човек 6 фута, а в синия ред са размерите, свързани с метричната система, съответно различни деления, виждаме до изпъната ръка, лакета, след това кръста, където е на човека, а тук имаме подмишницата и другите елементи от човешкото тяло, като по този начин се създават множество размери, които довеждат до възможността тези размери да бъдат съобразени в архитектурата и дизайна като елемент за работа и съответно отношението на човешката фигура към елементите в интериорния и екстериорния дизайн. Синтез на форми и композиции с помощта на базов правоъгълник, независимо от използваната в него пропорция. Тук ще говорим за права пропорционалност. Това е когато диагоналите на различни правоъгълници с различни размери са успорени. Т.е. ако имаме един основен правоъгълник, то всички останали правоъгълници, за да бъдат хармонични и естетични, трябва да запазим успоредността на ето тези диагонали. Т.е. всички диагонали са успорени,
Като по този начин ние говорим за права пропорционалност, за членение. Като съответно, ако трябва да разположим в един правоъгълник множество други правоъгълници, съответно може да използваме и местата, характерни места, примерно в центъра на този правоъгълник, получен от разполагането на тези фигури. Съответно, в ъглите, като размерът им може да бъде еднакъв, може да бъде различен. Съответно, гарантирайки успоредността на диагоналите на тези правоъгълници, ние гарантираме, че тези два или тук в случая много повече елементи са пропорционални един към друг. Тоест, успоредността ни гарантира пропорционалност, било то на триъгълниците, на горния триъгълник, на долния триъгълник, съответно са отнесени към другите пропорционални, на другите разглеждани обекти. Говорим и за обратна пропорционалност. При обратната пропорционалност, за да сме сигурни, че ще постигнем естетичност, ще постигнем хармоничност, трябва диагоналите да бъдат перпендикулярни, без да се съобразяваме със самия размер на фигурите. Оказва се, че ето този правоъгълник е естетически хармоничен с по-големия, тъй като диагоналите им са перпендикулярни. Също се отнася и за разполагането на обекти в някакви схеми, примерно преразполагане на машини и подреждане на помещения с обекти, за да сме сигурни, че имаме хармоничност. Разбира се, че ние ако подреждаме някаква зала с да кажем изложбена зала и трябва да посложим някакви фундаменти, бихме могли да се съобразим и да създадем един идиличен, но използвайки правата и обратната пропорционалност, можем да разположим така тези елементи, че са отнесени един към друг, независимо, че те са по-подразбирани хармонични, могат да бъдат и разположени хармонично в една по-голяма фигура. Съответно, геометрични похвати за членение на зададен изходен правоъгълник, като използваме, примерно, някаква перпендикулярност. Спомня си, първият случай беше чрез прекарване на някакъв ъгъл, т.е. диагонал и перпендикулярност към него. Съответно, използване на прави ъгли, използване на успореност. Ето, примерно, този правоъгълник е прекаран диагонала, възходящия. Прекаране перпендикуляр към него, който стига до тук, стига до края. Получаваме ето тази характерна точка и след това построяваме тази вертикална линия. Съответно, ако използваме или кажем, че диагонала ни ще бъде направен с много тънка линия или смолив, който в последствие можем да изтрием, то при членението и използване на различни техники, въпреки че по-късно аз ще препоръчам да не използвате симетрията като начин за членение, тъй като по принцип симетрията е доста силен елемент и оказва влияние. Т.е. ние ще се стремим да се научим да членим хармонично, без да използваме симетрията, като ще използваме получаването на ето тези характерни точки. Виждате, че отново имаме диагонала, перпендикуляр към него, съответно вече не от тази крайната точка, както беше ето тук, а от точката на пресичане с диагонала прекарваме вертикална и хоризонтална линия, като по този начин можем да получим един малък правоъгълник, съответно по-голям вертикално разположен, още по-голям надлъжно или хоризонтално разположен правоъгълник. Тоест, в зависимост от посоката, в която тръгнем да членим и получаване на характерни точки, прекарване на успоредни и перпендикулярни линии, бихме могли да получим множество характерни точки. Тоест, когато вие в последствие правите някакво членение във вашата задача, която ви е поставена, ще трябва да се съобразите с тези неща. След малко ще стигнем до разяснението на пета задача и там ще разберете за какво става въпрос. Тук имаме някакъв правоъгълник, който фактически правоъгълник е със съотношение 62 към 38 мм, т.е. Имаме височина, мисля, че височината е 38, а 62 имаме до ето тази линия. Фактически това е правоъгълника 62 мм на 38, съответно имаме 56 на 44, т.е. второ златно сечение или така нареченото равнинно златно сечение, то този правоъгълник с всичките му от тези вертикални членения, които можем да приложим, бихме могли да получим хармонично членение на самата фигура.
Съответно, може да използваме и диагоналите като елементи, при които да получим самото членение. Фактически тук имаме ето това членение, което се получава от 62 към 38, а тук имаме 56 към 44. И съответно разбиване на правоъгълник с златното сечение и с линейното златно сечение. Това е равнинно златно сечение, това е линейно златно сечение. Съответно, начини за членение с използване на така наречените динамични правоъгълници, използване на корен квадратен. Ако си направим един квадрат с размери 1 към 1 или корен квадратен от 1 към корен квадратен 1 и вземем един правоъгълник и завъртим от тази точка до ето тази точка и издигнем нагоре една линия, то новия правоъгълник, който получихме, е корен квадратен от 2, корен квадратен от 3, корен квадратен от 4, от 5 и така нататък. Това са така наречените ирационални числа. Като съответно ирационалните числа могат да бъдат използвани, за да създадем и някаква, да наречем, ирационална тухла или тухла с размери от ирационални числа. Корен квадратен от 1, съответно дълбочина, корен квадратен от 4, съответно диагонала ще се получи корен квадратен от 5. Съответно ето тук имаме диагонал корен квадратен от 2 и така нататък и така нататък. Различни диагонали с различни размери, но всичките са част от ирационалните числа, които можем да използваме и за да приложим като части от някакво по-голямо цяло. Еднотипно членение на изходна ортогонални контури. Избрано е да се члени. Имаме правоъгълник с съотношение 1 към 1,618 и след това прилагаме характерни точки. Примерно в ето тази точка е в съотношение 1,122. Тоест, ако това е грубо казано единица, това е 1,122. И съответно всички фигури, които се получават впоследствие, са направени по абсолютно същия принцип. Тоест, тук имаме някакъв четириъгълник, който е прилича на ромб, след това на някакъв успоредник, отново на ромб, успоредник и така нататък. Получава се едно последващо членение на всяка една от фигурите, като увеличавайки стойността, виждате как това членение започва да се забавя, т.е. динамичността на самото членение е много по-малко от началото към края. Това е в зависимост от използваните пропорции. Тук пък имаме членение 1,059, 1,122, 1,309, 1,618, като тук обаче променяме съотношението, съответно хоризонталната към вертикалната линия и всички останали фигури, които имаме. И виждате как едва при златния върф 1,309 започваме да деформираме нашия правоъгълник, го деформираме под формата на успоредник, който променя, преминава през успоредник и смисъл то винаги е успоредник, но ромба от време на време се ъглите му се намаляват и започва да се доближава до правоъгълник, докато в тези първите две, дори в първия ред, можем да кажем, че визуално изглеждат сякаш сме използвали само правоъгълници. Съответно, може да имаме членение на някаква псевдообемна фигура с използване на фокуси, които минават през линиите, създават усещане за обем, за пропорция и така нататък и естетичност. Съответно, може да приложим двумерното пространство, повече фокуси и съответно получаване на естетични геометрични фигури. Това може да бъде свързано и с създаването на някакви изображения. Могат да се използват такива фокуси за посока за развитие на различни елементи от нашата фигура. Съответно може да применим, ако вземем един изходен безмащабен модел, на който може да приложим пропорциониране с ето тези фокуси и получаване на остър модел, съответно умекотяване на формата чрез въвеждане на някаква нова фокусна координация чрез дъги
и допълнително омекотяване на нашата форма и получаване на ето този силует, получен чрез прилагане на закръгление и така нататък. Тръгвайки от тази фигура, преминайки през тази, съответно стигайки до тази крайната, виждате, че дори визуално тази фигура изглежда естетична и красива. Ако трябва да обясним, трябва да се върнем по обратния път, за да стигнем до началото и съответно вкарването в мрежи и така нататък. Тоест има различни похвати за изобразяване на равнинни и обемни фигури, като използваме пропорционирането. Пета задача от курсовата ви работа гласи, като се приложат основните евристични операции, пропорциониране, която е евристична операция C24, втората евристична операция C10, прогресивно развитие на форми, обекти и изделия, и евристична операция C28, членение, разчленяване на цялото и взаимно свързвани части и други, като върху твърда основа да се изгради обемна композиция с основа 200 на 160 мм. Значи това е задължително. Трябва да си направите някаква твърда подложка и върху потвърдата подложка да изобразите едно поле с размери 200 на 160, които фактически водят до някаква пропорция на самия правоъгълник. Като се изпълнят следните задачи. Синтезиране на авторска равнина композиция от прости геометрични форми с помощта на пропорциониране с геометрични похвати. Б. Изграждане на обемна композиция чрез израстване от повърхността на равнината композиция с помощта на пропорциониране с числени методи, като се избират и синтезират пропорция, т.е. единен пропорционален строй, прогресия, т.е. ред с предпочитани числа, и изпълнението на твърд макет на композицията от материал с подходяща якост, композиции с форми от хартия не се допускат. Т.е. въпреки че ако направите от хартия изглежда здрава, ще ги приема, но съм записал изрично, че не се допускат, защото много хора започват да правят нещата с хартия и после не им се получават нещата. Сега ще ви покажа как ще решим моята задача. Имам един правоъгълник, който е с размери 160 на 200 мм. Първо ще си очертая правоъгълника, защото той ще бъде важен. Следващия елемент е да направя един диагонал и да получа ето тази линия, която е прекарвана и е с прав ъгъл, и получавам ето тази точка, съответно получавам и тази точка. Фактически, когато започвам, в предходния слайд го показах, започвам с 4 характерни точки. Разбира се, че няма как да съединя съседните, то тогава избрах да съединя диагонала. Той може да е възходящия от ляво надясно или нисходящия от ляво надясно, няма значение. В следващата стъпка прекарвам перпендикуляр, тъй като мога от тук да тръгна и да прекарам перпендикуляр или от тази посока в ето тази. Съответно мога да намеря една хоризонтална линия и тази характерна точка или да направя нагоре. Следващата ми стъпка е да направя, ето направил съм тук това членение. Следващата стъпка е, понеже тук много не си личат линиите, в визуализацията имаме съответно и други елементи, които тръгват, примерно ето тази линия може да стигне до ето тук. След това мога да прекарам тази линия, мога да тръгна от нея надолу, като тя ще стигне някъде до тук. И така нататък, ще ви покажа крайния резултат, защото аз първо направих членението стъпка по стъпка и след това почнах да махам линии, като тук все повече се забелязват самото членение. Имайте в предвид, че в крайна степен трябва да стигна до ето такова членение. Сега, тук могат да се вкарат допълнителни елементи за членение, т.е. да имам още линии. Може да се наложи да премахна някои от елементите. Ето тук имам отново този перпендикуляр. Фактически, прекарвайки този перпендикуляр към възходящия в тази посока и ето този перпендикуляр, аз съм получил ето тези линии. Тръгвайки от тук съм стигнал до тук. След това съм прекарал ето тази линия. Стигнал съм до тук. От тук съм прекарал успоредна на диагонала, която съм стигнал до тук. След това съм прекарал вертикална линия, която стига до тук.
Съответно, от тази страна също съм тръгнал. Тоест, стремял съм се да спазвам правото, да имам характерни точки, да тръгвам от тях. Имайте в предвид, че тук някои от помощните линии аз съм ги изтрил, за да стигна до това членение, като съответно, примерно, може да съм имал линия, която да продължава от тук до тук и по този начин да съм постигнал от самото членение. Мога да имам по-малко линии, като брой визуално, мога да имам и повече линии, като аз съм решил и считам, че това е напълно достатъчно. Горе-долу и вие може да придобиете представа за едро членение, ситно членение и нормално членение. Нека да приемем, че горе-долу такива отношения, да кажем, ако това е 200 мм, тук може да кажем, че имаме някъде към между 15 и 20 мм, са напълно достатъчни да получим фигурите. Може да имаме по-големи, може да имаме по-малки. Съответно, след като направя членението и не съм използвал симетрия, изключително важно като пояснение, то следващата ми стъпка е да маркирам зони, в които ще направя издигането. Като мога да направя издигане, мога да направя потъване, а мога да оставя даден елемент. Като използвам фигури, от които ми са се получили. Примерно, този жълтия триъгълник се е получил в тази зона. Този четириъгълник се е получил в тази зона, като ако съм имал по-голям елемент тук, аз съм приел частично от него да използвам елемент. След това мога да използвам някакви правоъгълници. Ето, използвал съм два правоъгълника, като основната цел е един от върховете ми поне да съвпада с някои от съществуващите линии и поне един от ръбовите му да лежи върху някоя от тези линии. Вече като място мога да използвам и някаква вертикална, съответно разполагането на този правоъгълник. По принцип може да изберете характерни точки, да разположите само правоъгълници, само триъгълници, може да използвате кръгове. Лично аз ви съветвам обаче да използвате разнообразни фигури. Другото нещо, което ви препоръчвам, когато избирате тези петна, за да създадете обемната композиция, стремете се да няма ето такова събиране, или ако имате такова събиране, то да бъде в много малки, т.е. много малко пъти, т.е. не, примерно не е било необходимо този триъгълник да съвпада с този, правоъгълника ми да стигне до триъгълника и така нататък. Т.е. стремете се да оставите и малко въздух около тези фигури. За голямо мое съжаление, нямам снимки, но в кабинета си имам 4-5 много добри решения на тази задача. Ще изчакаме да мине затварянето на университета, тъй като в момента и не мога да вляза в университета, не се допускат хора да влизат в самия университет, но през следващите седмици ще отида и ще заснема тези няколко решения и ще ви ги споделя в Facebook групата. След като съм направил членението, след като съм маркирал тези зони, следващата ми стъпка е да направя обемен модел. И ето имам едно издигане. Като обемният модел се е получил чрез използването на някакви редове. Като това решение, аз ще ви покажа какъв начин на изчисляване съм използвал. За докторската си работа разработих един софтуерен продукт, който се казва пропорция, и там могат да се изчисляват размери. Само накратко казвам какво ще имаме в следващата лекция. Ще отворя, т.е. първо ще споделя екрана си и ще ви покажа как работи тази програма. Със секунда само да я намеря. Да, ето е пропорциониране. По принцип мога да ви я предоставя. Единственият проблем е, че ако се опитам да ви изпратя, т.е. да я споделя във Facebook, ще имам проблем. Пропорция. Когато я стартирате тази програма, аз ще си затворя целия екран. Сега тук имам проблеми с кирилицата, но не е толкова важно. Важното е да разберете, че имам, първо имам номинал. Избрал съм си номинал 200 мм. След малко ще го променя, за да видите резултата. И съответно имам различни редове. Втори ред от предпочитани числа, трети ред от предпочитани числа, четвърти ред от предпочитани числа, линейното златно сечение,
Златния вор, равнинното златно сечение или златно сечение на 618 и ирационалните числа. Ако трябва да приложа тази програма за това, което... А тук са размерите, които са се получили, като имам мажори и минори, като след малко ще променя пропорцията с посока, която да ви свърши работа на вас. Но накратко, минорите и мажорите са така наречените нарастващи числа и намаляващи. Ако имаме минори, то тогава 200 го разделям на 0,59 и получавам това число. След това числото 188,86 го деля пак на 1,059, получавам това число, това и така нататък. Докато стигна до някакъв размер, който е в рамките, например, да кажем на 10, или поне достигам до еди колко си минора и мажора, а като мажорите се получават, умножавайки номинала по съответно числото, което е избрано за реда. Съответно, виждате, че при, ако при първи, втори ред от предпочитани числа имам почти 30 минора и 30 мажора, то при прилагането на, да кажем, линейното златно сечение, виждате, че имам 1, 2, 3 като мажори размери и минорите сами в рамките на 6, общо 10 размера. Тоест, ако работя с номинал 200, това е онзи размер, който е задължително да използвам, и направя изчисление при златно сечение, използвайки златно сечение като число за изчисляване на размерите, то ще имам 10 размера, докато при трети ред от предпочитани числа 1,122, може да видите, че числата са 26 минора и предполагам, че са и горе-долу толкова мажора. Не. Получавам 40 числа, да, 44, като именно това е идеята на прилагането на пропорционирането. Ето тук, знаеки, че мога да го направя, тук мога да променя пропорцията. Какво е важно, т.е. номинала? Когато работите с тази задача, ще трябва да си изберете номинал. Препоръчвам ви това да бъде 50 мм. Много е важно да знаете, че целите числа, винаги работим с цели числа, не с 5 см. Ако работим с 5 см, ние можем да сменим тук и на сантиметри, и на микрометри, и на метри, и на километри, но много е важно да работим с цели числа. Избираме 50 да бъде номинала ни. Минималният размер, който ще задам, нека да бъде 0, максималният размер нека да бъде 120 мм. Като броят, тук се казва, броя на минорите и мажорите да бъде 30, като максимумът е 50, позволява програмата. Правя преизчисление и тогава виждате, че получавам множество размери, като най-големият ми размер е 118 тук и съответно имам числа, които са нагоре, и най-малкото ми число е съответно 8,9 тук, 1,58 тук, 0,5, т.е. имам множество размери по всичките, т.е. получил съм размерни вериги при всички тези редове за изчисления. Тази програма позволява една малка хитрост, че може да си изберете онези числа, които се повтарят във всичките редове, да ги съотнесете примерно към трети ред от предпочитани числа. И ето го това съотнасене, като при съотнасенето се виждат онези числа, които поне се повтарят 2 или 3 пъти. И тогава можем да направим една препоръка за числа, които могат да бъдат използвани. И тогава се генерират размер 2 мм, 3 мм, като съм закръглял, задължително е закръглението, и имаме 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, значи до към 14 мм вървят през 1 мм и след това започват 16, 18, 20, 22, 25 и така нататък, докато стигна до 112 мм. Това е максималният размер, който съм задал. И по този начин бих могъл да използвам тези числа, когато правя тази пропорция. Единственото, което е задължително, че трябва да използвам числото 50. Използвайки числото 50, мога да използвам числото 25, мога да използвам 14, мога да използвам 80, 64. Това са размерите, да, тук имаме една възможност за записване. Това са онези размери. Сега ще спра споделянето.
и ще се върна в презентацията и ще се върна една стъпка назад, за да ви покажа. Това са ето тези размери. Примерно правоъгълника, който е в средата, съм избрал да бъде с, да кажем, с 64 мм, този правоъгълник е с височина 50 мм, тук имам някаква, да кажем, 14 мм, 8 мм, да кажем, този размер може да бъде към 70-80 мм, толкова колкото съм получил в онзи ред. Фактически вие ще трябва да си направите такава фигура, да залепите върху твърда част. Колегите използват капачки от обувки, кутии за обувки. Залепвате си лище и избирате си номинал. Препоръчвам ви номинала да не е много голям, защото няма нужда да правите много фигури. Когато слагате фигурите, винаги си мислете, че задачата може да бъде свързана с това, дали са ви в парка едно място и са ви казали, тук може да го разчлените това място и да поставите някакви геометрични фигури, с което да бъде, да изглежда естетично, и когато човек върви между фигурите, съответно когато ги гледат през дрон, те да изглеждат винаги естетични и красиви, като съответно може да имате не само повдигане, може да имате и потъване, т.е. да направите отнемане, примерно за тази фигура да не е изпъкнала, да е потънала, а може да си оставите и само елемент, който да бъде петно. Т.е. петното с нулева стойност също може да участва в пропорцията. Какъв да бъде броя, препоръчителен брой, да кажем между 7 плюс минус 2, т.е. не по-малко от 5 елемента и не повече от 9 елемента. Другото важно нещо, така разполагайте елементите, че да не са много по края, или ако имате нещо по края, то да не бъде високо. Когато погледнете вашия резултат, трябва да има една хармоничност и най-важното, трябва да има баланс. Да не се окаже, че най-тежките ви фигури са натрупани в другия край, а тук са някакви леки фигури или изобщо има липса на фигури. Тоест, както и да погледнете вашата фигура, тя трябва да изглежда балансирана. И фактически това е петата задача. Когато започнете да работите върху самите задачи,